Здравейте! Намирам се в новото помещение на Vivo, в самия център на Стара Загора и както виждате тук тече усилен ремонт. Изграждат се стени, прекарват се инсталации, изграждат се тоалетни, навсякъде има прах, боклуци, но за нас това ще бъде нещо много повече от сграда. Преди 6 години Vivo започна като една малка група хора с искреното желание да живеем на практика вярата си. Да носим на обществото ни доброта, приемане и надежда. През годините видяхме как Бог изгражда нещо живо и истинско. Една динамична, растяща, любяща общност, която докосна стотици хора. И днес сме на прага на следващата голяма стъпка. Това място ще се превърне в дом на нашата общност. Пространство за срещи, молитва и подкрепа. Място с отворена врата за всеки, който търси смисъл и принадлежност. Ремонтът изисква много усилия, ресурси и средства, но ние вярваме, че заедно можем да построим този център. Ако и ти искаш да станеш част от историята на Vivo, можеш да направиш дарение на посочената банкова сметка. Благодарим ти, че си с нас.